Нататък с следваща среща с студенти, този път от медицинския, от филиала тук в Шумен към Медицинския университет в Варна. В навечерието се срещнахме, в навечерието на днешния празник се срещнахме с двама от студентите, Неше и Илия. Те са втори курс в специалност медицинска сестра. С тях говорихме за избора им, за впечатлението им от обучението и практиката им в реални условия. Всички тук са като едно голямо семейство. Така Илия обобщи отношенията между студенти и преподаватели и в делник, и в празник в филиала на Варненския медицински университет. Срещнахме се с него и Неше в библиотеката, място, където прекарват една част от времето си за подготовка. Започнахме разговора с това, защо избират да се обучават в специалност медицинска сестра. Като малка имах мечта да стана медицинска сестра и по този начин да помогна на хората, на болните хора, които имат нужда от грижи. Аз малко случайно с една приятелка, т.е. тя искаше да учи за медицинска сестра и просто за подкрепа дойдох с нея и се записах и аз. Мен ме приеха, не. И така се случиха нещата. Вие вече сте втори курс. Пред какви предизвикателства сте изправени към настоящия момент? Предизвикателството е това, че сме на практика. Имаме огромното предизвикателство да бъдем в повечето отделения в болницата. Отделно и студентската практика. Примерно колегата вече почна там по програма на МОН, студентски практики. Аз се карам студентската практика, която е 240 астрономически часа. В рамките на 6 месеца трябва да се изкара тая практика и аз избрах оперативен блок. Там съм вече близо 20 часа и е просто невероятно. В момента се обучавам какво прави анестезиологичната сестра и какво прави оперативната сестра. Зареждане на оперативни маси, зареждане на анестезиологични маси, как се въвежда анестезия на пациент, как се изважда от анестезия. Аз все още не съм почнала, предстои ми да започна. Аз ще съм в неврологично отделение. Също така предизвикателство е, освен в болницата, самата практика, ние тук имаме практични кабинети, които са доста добре обзаведени, имаме всичко необходимо. Т.е. ние тук първо виждаме и ни показват и после го виждаме на живо, дето се вика, в болницата. Когато работите с мулаж и когато насреща ви е жив човек, няма ли някакво друго усещане? Разбира се. Когато застанеш пред човек и той те гледа в очите, притеснението е малко, не малко, но по-голямо и да. Най-голямото то не е притеснение, смисъл такъв да не, опитвайки се да му помагаш, нали, да бъдеш полезен, понеже все още се учим и не сме уверени в себе си, в знанията си, гледаме да не изпитва болка човека, т.е. да не го заболи нещо. Това е най-голямото притеснение. От своя страна пациентите как реагират като ви видят? Аз и колегата сме по-привилегировани, защото нас не мисля за доктори. И когато влезем в стаята и няма никакъв проблем. На нас не се дава да им правим манипулации без проблема, докато колежките някой път има някои пациенти, които казват не искам студент, нали, да се учи на мен или да пробва на мен, докато при мен и при него няма никакви проблеми. Просто се прибираме баджа в джоба, да не вижда, че сме студенти. Проблема е никакъв. Имали ли сте такива ситуации? Неше, ти имала ли си? Имала съм такава ситуация. Една жена, която не искаше да й направя манипулация, поради простата причина, че съм студентка, нали, на баджа, пише първи курс бях тогава, но благодарение на тази сестра, която беше там на дежурство и обясни, и аз си казах, нали, сега е момента да се науча и пък го правя в присъствието на друга сестра и на всичкото отгоре има и доктор.
И така има и такива, но повечето хора, поне на мен така ми направи впечатление, се радват хората на нас. Те искат внимание. Преди всичко искат внимание, искат да им се говори, усмихваме им се и те много не се радват. Дори когато излизаме, примерно, почивка, по стълбите са наспирали и напитат: "Вие доктор ли ще ставите бе деца?" И ние викаме: "Не, медицински сестри." Браво, нали? Много се радват. Доста така топло ни приемат. Не е лесно обучението в филиала на Медицинския университет. Като най-трудни, Неше и Илия определят дисциплините анатомия, хирургия, анестезиология, а като най-близки до тях – сестринските грижи. Илия пък коментира как трябва да се наричат мъжете, които работят като медицински сестри, тъй като това е една професия, която е характерна предимно за нежната половина на човечеството, а медицински брат не е сериозно. Бих казал по-добре медицински специалист, защото общо взето ние трябва да знаем абсолютно всичко. И заради това медицински брат малко ми е далечно, не знам. А как гледат лекарите в болницата на вас? Доста отзивчиви са. Обясняват, обръщат ни огромно внимание, за което им благодарим, им сме благодарни. Просто няма отделение, в което да сме ходили и така да не възприемат. Нали, смисъл да всички доктори, лекари в нашата болница ни помагат, така да кажа. Даже някои ни водят упражненията. Да, така е. Много са отзивчиви, даже прекалено бих казал понякога. Ни обясняват точно като за лекари, което е... Да, престарават се. Просто харесват ни и с удоволствие обясняват. Добре се държат с нас. Като млади хора, но пък за сметка на това достатъчно натоварили се с отговорността. Да учите и да имате желание да работите това. Как преценявате здравната система от ваша гледна точка и отвътре от това, което виждате? Какво би могло да се промени, така че пациентите да получат наистина качествено лечение? По тази тема аз си мисля, че много има да се говори и трябва да се направят някои промени. Има какво да се желае. Ние тепърва, нали, виждаме другата страна, така да кажа, защото допреди година и половина-две аз бях пациентка, но докато сега виждаме и от другата страна, така че много работи. Бих казал, че от сестрите и от лекарите нищо не зависи. Зависи от здравната каса, която е, може би, малко по-встрани от тях и има, доста неща, които трябва да се променят. Но пациентите, които се сърдят на сестрите и на лекарите, не се правят. Да, това просто сега го осъзнаваме. Наистина така сега го осъзнаваме. Преди 2 години, нали, постъпвайки или отивайки при даден лекар, нали, така, обаче сега виждаме и другата страна и аз вече разбирам... Те не са виновни. Да, че те не са виновни. Просто самата ни система малко куца. Как виждате себе си след, да речем, 5 години? След 5 години надявам се да сме завършили успешно и да се реализираме. Дано да сме в България. Дано да останем тук. Аз все още не знам. Защото аз и уча, и работя, и не съм решил какво да правя след като завърша. Дали да напусна работа и да започна да работя като медицински специалист или да продължа в сферата, в която съм в момента. Как ще отбележите празника до вечера? Тук в Шумен. Ще се съберем и 4-те курса. И... целият филиал ще го отпразнуваме подобаващо, както трябва. Заедно? Да, всички заедно. И първи курс медицински сестри, първи курс акушерки, втори курс акушерки, всичко заедно с преподавателите и целият персонал. Всички заедно.